пъти повече колаген. Екстремен обем, без твърдявания. Ново Волосно Go Extreme. Специално за нас за спирали Maybelline през април. Всичките възхитени са април Maybelline. Вещите отново са на мода. Бъдете изразителни слони с бъдежни и мастер шейп от Maybelline. Ти направо побърка, ти. Пачи да не ти изгори пак маджата. Не, съм почел това. С нощи белия балет се класира, да видим днеска синия балет дали ще се класира. Да видим днеска синия балет дали ще се класира. Трябва да се класира, да. Те и сега Атлетико Мадрид ще разбират силата на Шампионската лига. Няма да им се размини. Абе, не съм ли заяквам поне малко за какво ходя на лостови? Ти ще бъдете лостови. Очаквах да съм направил нещо. Тъй като гледам нищо не съм направил. Викаш, чакай, ето не става. Много да ме ще взекнеш.